бе си раздай. Програмистите не спят, а са в режима стендбай. Имаш възможности без край, мотивири се и знай. Най-доброто от себе си раздай и отблизо с новите технологии се запознай. Имаш възможности без край, мотивири се и знай. Идва апетита, независимо дали ще пишеш на C-Sharp или JavaScript. Важно е само нервите ти да са здрави. Само така отстраняваш багове лукави. Мистерия оставам като пирамида. Файловата ти система в дискета се побира. Мозъкът ти няма мегабайт и половина. За всеки ексепшн, брат, викаш още трима. Това е малко досадно, все едно ти спам. Ако не четеш, шансовете си изтриваш и си до там. За това време не губи, а съпретни ръкави. Ученето отключва врати дори с катинари. По-добре добър, отколкото да си лузър. За да си админ, а не просто юзър. Мой съвет към теб, без много думи, е отблизо да се запознаеш с софтуми. Най-доброто от себе си раздай. Програмистите не спят, а са в режима стендбай. Имаш възможности без край, мотивири се и знай. Най-доброто от себе си раздай и отблизо с новите технологии се запознай. Имаш възможности без край, мотивири се и знай. Въпреки че кода ми понякога е лабиринт, броя на мечтите ми е много по-голям от инт. Затова ставам рано и към лекциите на спринт, да науча новия етичен хакерски финт. Колежката е джуниор, но няма да я подмина. Въпреки че без да прави нищо, сървъра срина. Разсеяна е, бърка синтаксис на Ford цикъл. За домашните в джъдж даже и не съм я питал. Не става бързо да откриеш твоя талант. Трябва да си постоянен, няма друг вариант. С програмиране QA или пък блокчейн. Може да си фокусник на компа си от Дэвид Блейн. Текстът ми е HTML, а бита CSS. Винаги работя с финес. Отварям скоба, време е за нов апдейт. Куплета ми приключва тук и слагам брейк. Най-доброто от себе си раздай. Програмистите не спят, а са в режима стендбай. Имаш възможности без край, мотивири се и знай. Най-доброто от себе си раздай и отблизо с новите технологии се запознай. Имаш възможности без край, мотивири се и знай. Най-доброто от себе си раздай. Програмистите не спят, а са в режима стендбай. Имаш възможности без край, мотивири се и знай. Най-доброто от себе си раздай и отблизо с новите технологии се запознай. Имаш възможности без край, мотивири се и знай. Мотивири се и знай.